Така хора, здравейте на всички, които гледат този видеоклип днес. Аз съм The Black Monster BG и днес ще поиграем Minecraft Survival. О, тук не трябва да е така. Така. И така, да започваме. Първото събираме дърво. Така. Някъде тук ще си направя къща, няма да ходя надалече. Гати високото дърво. Така. Така. Така, чудя се къде точно да си направя къщата. Ще бъде ето тук някъде. Ето тук. Така че крафтинг тейбъл ще бъде тук. Така, да съберем още малко дърво. Що ще ни трябва. Така, и след малко да идем и за камък. Но първо да почнем с къщата. 40 дърво. Нека да започнем. Все пак. Намали. Да, тук ще бъде. Да, факт. Така, и храната ми ще свърши скоро. Фак, бе! Така, малко тук трябва да щупя. Да, фак, къде паднах? Не знам дали ще е симетрично. Ето така. Няма да е голяма. Виждате колко ще е къщичката ми. Така, там виждам крава. Така че съответно едно меч. Хайде бе. Така, отивам да я убия. То тук има доста крави, всъщност. Айде. О, умря бързо, браво. Охо, гледай колко пиги, бате, пиги. Пиги. Крава. Крава, тя почна да бяга. Така. И така. Събрах храна за сега. Супер. О, XP пропуснах. Така, тук виждам една крава, но няма да убивам. Оставете я се тая. Трябва да ида сега за кол. Какъв кол ме гони за камък? Може убия и теб, ще убия, хайде. Да, виждам мини-мина. Така се нарече. Трябваше да си направя кирка. Не кирка. Това е се тая.
Така и тук ще имам един... Знам ли? За да мога да си направя каменни неща. Така, вече ми стигнаха. Така че... Така, вече по-експедитивно ще работим. Така, трябва ми още камък да събера, за да мога да направя малко една фурна или печка, няма значение как я наричате. Или как аз я наричам. Се тая. Виждам доста голямо дърво, така че няма да го изпусна. Така. Трябва да си направя някакъв път тук. Фак, бе! Много тъпо стана. Ох, на малко. Така. Да. Така, трябва да изкопам тази земя. Няма друг избор. Ето така. После ще изкопвам още, но за сега толкова стига. Трябва да ида за още дърво. Ама поне имам джунгла до мен, така че добре. Така бъгна. И става нощ, а ми трябва вълна за едно бед. За едно легалце. О, пак паднах. Гличнах се. О. Това беше странно. Доста странно гличване при това.
Не, всъщност подът ще бъде от земя. То пък тя няма и да стигне даже. Много лошо. Става нощ. Така. Къщичката горе-долу е готова. Така, но най-вероятно сега ще почнат да идват и зомбите, така че може малко да оградиме. Така, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Така. Аз пък съм я направил симетрично. Не повярва човек. Не знам още къде ще го сложа. Имам камък. Тук. Така. Осветихме. Така. Да, имам камък и дърво да си направя една лопата. Сериозно? Така, нямам дърво. Лошо. Ами трябва и един чест да направя. Така, вече имам. Не се вече притеснявам. Така. Така бе. Храната ми още не спада. Това е доста, не знам, странно. Така, най-вероятно тук ще ми бъде и фермата. Но първо трябва да намеря желязо, за да си направя кофа. Единственото май най-важно нещо, което не си направих, е меча. Така. Това гличнах се. Добре. Чест. Да. Чакай, то аз направих чест. Ето го. Това с мене. Така. Чудно, храната ми не спада.
Не ми дава да ям. Странно. Така, няма да копам повече. Ще ида за дърт. То пък брадвата в брадвата. Ще копам докато се не свърши. За сент, аз пък за дърт, одеве. Какво говоря? Да, щупи се. О, 43 цент. Добре. Факт, защото понякога така обърква. Хайде да е. Така. Сега. Готово. Ще трябва да си направя лопата. Опа, не. О, имам меч. Ще си го оставя. Така. Да факт, защо гладът това пържолките не ми се махат. Бутчетата. Много странно. Така. Това ми е първият survival, който снимам. Фак. В момента правя това, за да, докато изчакам да се опечат пържолките. Оф, да се опече стъклото. Сега, как се правяха глас панели? А, фак, бе, сериозно? Не стига, че ги няма, ги и потроших. Свърших. Така, тук ще ми трябва малко място, най-вероятно. О, усетих се, но пък нямам дърво, фак. Така, тук. Окей. И ако тук има стъкла, тук има тук има дърво и тук врата, да, точно. Факт, нямам дърво. И стана ден, супер. Така. Много... Не знам, нещо се е бъгнало с храната. Игра на Game Mode 1, както виждам. Game Mode 0. Бърках се.
Ето така стана. Я и тук да видиме. Стана, бе. Не е най-хубаво, ама стана. Добре. Хора, това ще от този клип. Надявам се ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, коментирайте, оценявайте и чао!